Всички знаем, че свалянето на килограми и мазнини е труден процес, който изисква време и постоянство. И истината е, че е трудно да се придържаме стриктно към процеса, ако не виждаме никакви резултати от усилията, които полагаме, нито в огледалото, нито на кантара. Затова в днешното видео ще споделя с вас 5 научно доказани метода, чрез които можете значително да забързате горенето на мазнини във вашето тяло. Това са методи, чрез които с много от моите клиенти сваляме между 4 и 8 кг само за един месец в началото на нашата съвместна работа. По този начин те се мотивират силно, след което постепенно забавяме темпото, за да може да покачват и мускулна маса и да оформяме телата им. Първият метод се нарича протеиново модифицирано гладуване. Това е най-ефективният начин за бърза загуба на килограми и мазнини, докато същевременно съхранявате чистата мускулна маса. При този подход приемате големи количества протеин от храни като месо, яйца, риба, обезмаслени млечни продукти и така нататък и огромни количества зеленчуци като краставици, домати, зеле, моркови, маруля, айсберг и така нататък, а въглехидратите и мазнините се ограничават до минимум. Препоръките са следните. За хора с до 25% подкожни мазнини трябва да приемат около 2 грама протеин на килограм телесно тегло, а за хора с над 25% подкожни мазнини трябва да приемат около 1 грам протеин на сантиметра височина. След това умножавате протеина по 10 и получавате приблизителните ви калории за деня. Този метод е ефективен, защото набляга на протеини и фибри и по този начин ускорява енергийния метаболизъм, потиска значително апетита и снабдява тялото с ключови нутриенти. Подходящ е за хора с над 30 до 35% подкожни мазнини, като те могат да го следват ежедневно в рамките на 4 до 8 седмици. Докато за хора с под 25% подкожни мазнини, тогава е подходящо да се следва само няколко дни през седмицата и то е препоръчително да бъде само в нетренировъчни дни. Вторият метод е по-агресивен калориен дефицит. Обикновено хората започват с около 20% калориен дефицит, което е около 500 калории под поддържащите им. Но за хората с над 30% подкожни мазнини без никакъв проблем могат да стартират с 30 до 50% калориен дефицит без никакъв риск от загуба на мускулна маса, разбира се, ако тренират с тежести и приемат достатъчно протеин. По този начин се постигат по-бързи резултати и мотивацията е по-голяма още от първия месец, след което постепенно темпото се забавя, за да се добави по-голямо разнообразие в храната и да се избегне изцяло риска от загуба на чиста мускулна маса и евентуално забавяне в енергийния метаболизъм. Така че тук препоръките са следните. За хората с над 30% подкожни мазнини може да започнете с по-агресивен калориен дефицит, докато за хората с до 25% подкожни мазнини по-скоро започнете с умерен калориен дефицит от 20 до 25%. Тренировките с тежести са задължителни поне няколко пъти седмично, защото те са единствения начин да запазите и да надградите чистата си мускулна маса, за да може, както съм казал вече десетки пъти и в другите си видеа, след като свалите излишните си килограми мазнини, не да увиснете, а да имате едно здраво, стегнато и оформено тяло, в което да се харесвате с и без дрехи. Третият метод е по-голям енергиен разход. По-големият дефицит може да дойде и от повече движение. Така че, освен модификациите в храната, може да се стремите да имате и повече физическа активност. Затова моите препоръки са следните. Стремете се да правите поне 8 до 10 хиляди крачки ежедневно. Също така добавете активности, които ви доставят удоволствие, като каране на колело, плуване, играе на тенис, излизане за по-дълги разходки и така нататък. Колкото повече активност имате, толкова ще бъде по-бърз вашият метаболизъм, ще имате по-малко апетит и ще изразходвате повече калории. Четвъртият метод е чрез стратегическа употреба на кофеин и стимуланти. Кофеинът е силен стимулант и апетитопотискащ агент. Затова сутрин може да ползвате кофеин или зелен чай, за да потиснете вашият апетит и да направите по-малка закуска или да отложите първото хранене за деня за по-късно. Също така може да ползвате предтренировъчни стимуланти като кофеин, зелен чай, бета-аланин или ситрулин, защото те ви помагат да преодолеете психическата умора и да не пропускате тренировки. Петият метод е потискане на апетита чрез обемни хранения. Истината е, че колкото по-малък апетит имаме, толкова и по-лесно да контролираме храната, която си слагаме в устата. Затова лесен трик е да започвате основните си хранения с голяма салата, зеленчукова крем-супа или плодове с ниска калорийна стойност. Например, може да започнете храненето си с 300-400 грама диня, пъпеш или домата на крем-супа, които съдържат около 100 калории. По този начин ще се разшири вашия стомах и оттам ще
се изпратят сигнали за ситост към мозъка, защото мозъка регистрира колко сме заситени спрямо това колко е разширен самия стомах. И след това, като продължите с основното хранене, ще изядете много по-малко и ще имате много по-малка нужда от десерти и снаксове след това. Шестия бонус съвет е контролирай средата си. Проучвания показват, че домакинства, в които се поддържа храна около кухненския плод, са средно с около 15 кг по-тежки от тези, които поддържат кухненския си плод чист. Причината за това е защото мозъка ни постоянно изчислява наличието на храна около нас и колкото повече я виждаме, толкова и по-голям апетит изпитваме. Премахването на такъв тип празни калории и пълнители може да ви помогне да намалите дневния си калориен прием с около 500 калории на ден, което в рамките на една седмица се равнява на 3500 калории, което е около половин килограм повече свалена подкожна мазнина. Затова моята препоръка е да не оставяте купички с ядки, бисквитки и сладки неща в полезрението си, а по-скоро дръжте само здравословни опции, като плодове, зеленчуци, протеинови десерти и прочие. Седмия съвет е приоритизирайте съня си. Липсата на достатъчно сън води до увеличаване на апетита и желанието за вредни и висококалорични храни, защото влияе на хормоните на глада и на ситостта. Повечето възрастни се нуждаят от 7 до 9 часа сън всяка нощ. Затова моята препоръка е да се стремите към поне 7 часа качествен сън, за да сведете до минимум негативните ефекти от недоспиването и да поддържате апетита си под контрол. И осмият съвет е наблягайте на засищащи междинни хранения. Ако ви е трудно да контролирате апетита си, заложете на храни, които са богати на протеин и фибри, вместо на сладки и мазни храни. Тоест вместо за междинно хранене да ядете круасан, вафла, крекери и така нататък, по-добре изяжте един протеинов йогурт с 300-400 грама плодове, защото те ще ви държат заситени за поне няколко часа напред. Така че тук ще завърша това видео, надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако и вие искате да се присъедините към стотиците хора, които постигнаха мечтаните от тях резултати и промениха живота си завинаги, може да проверите дали все още има останали свободни места в програмата ми и да си запазите безплатен час за консултация за евентуална съвместна работа с мен. Ще намерите линк към всички мои контакти в описанието под това видео и в коментарите. Оставам ви още 2 полезни видеа и до скоро!